Отново сме в студиото на предаването Брюксел 1. Министерството на външните работи у нас връчи протестна нота на посланника на Република Северна Македония Владимир Кръстевски заради установен случай на подмяна на български паметник на територията на западната ни съседка. Председателят на партията Граждански демократичен съюз в Република Северна Македония Петър Колев изпрати писмо до премиер Заев, външния министър Оливер Спасовски и главния прокурор в Скопие с настояване институциите да се задействат и истинският надпис на този паметник да бъде върнат на мястото си. Здравейте, господин Колев. Здравейте. Имате ли отговор? За съжаление, до този момент няма никакъв отговор. Нито от премиера, нито от министъра на вътрешните работи, нито от главния прокурор. Очаквате ли отговор от тях и в какъв аспект? Всъщност, трябва да кажем, че това не е първото поругаване на паметник, свързан с нашата история на територията на Република Северна Македония. Защото съм човек, който дълбоко вярва, че моята страна, Република Северна Македония, трябва да се реформира, да се промени и да започне да функционира и да работи като една модерна европейска страна. Затова реших, че най-логичният и най-бързия начин за разрешаване на такъв тип на проблеми или инциденти е ние чрез институциите на нашата страна, Република Северна Македония, като македонски граждани, които сме се обърнали до тези институции, да търсиме решение в рамките на законодателството. За съжаление, самия факт, в който институциите не желаят нито да отговорят на един такъв конкретно зададен въпрос от македонски граждани, за мен говори, че тези институции нито са модерни, нито са европейски, нито са демократични. Но вие го пуснахте скоро тези дни, може пък и да ви отговорят по-нататък. Не виждам нищо толкова сложно, което трябва да се случи в следващите примерно 48 или не знам 72 часа. Освен това да излезне министър-председателя на Република Северна Македония Зоран Заев, и което най-малкото може да направи е да се извини за това, което се е случило, и да разпореди на съответното министерство, каквото е Министерството на вътрешните работи, да се заеме с разследване на случая. Също така да апелира до главния прокурор на страната, да изпрати апел до него, да започне разследване по този въпрос. Защото аз мисля, че Република Северна Македония не трябва да бъде страна, която в своето ежедневие да има точно такъв пример на какъвто, за който говорим ние в момента. Не само защото това не е европейско, не само защото не е добросъседско, не само защото не е обидно за мен като българин, а защото не е и човешко. Става въпрос за плоча, надгробна плоча. Отдолу лежат кости на починали хора. Не е нито християнско. Тези хора, които са го направили това нещо, надявам се, че ще имат възможността да чуят тези думи, които изричам във вашето студио. Трябва дълбоко да се молят за Бог да им прости това, което са го направили. Защото надписът, за мен това е куштунство. Надписът първоначалният е на стария български правопис, който е използван и в Република Северна Македония преди създаването на македонската азбука през 45-та година. Но нека да кажем две думи за хората, които са загинали. Хората, които са загинали... И защо тази плоча е толкова важна? Хората, които са загинали, са положили своя живот и са правили всичко в онова време и в тези възможности, каквото се очаква, разбира се, и от нас днес, в днешно време да правиме, с тези възможности, които ги имаме, за да осъществят своята кауза. Едно от нещата, които ги акцентирах в моето писмо и което според мен до голяма степен са класически тип на провокации, подмяна на историческата истина, а и до голяма степен и обида към тези починали и техните наследници, се изразява в няколко неща. Първо, опита за подменяне на имената на тези хора. Тези хора си имат свои имена и тези хора, смятам, и как техните имена, на някои от тях са дописани едно окончание, което е така нареченото македонско окончание ски. Което смятам, че не е правилно. От друга страна, променена е каузата, за която тези хора са починали. На старата плоча пише, че те са загинали за свободата на Македония, обединението и с България. Самия факт, че е изтрита каузата, за която те са загинали, за мен е ясен сигнал, че някой иска да изтрие историческата памет от този период от време. И трето, което според мен е недопустимо и не трябва да бъде практика в Република Северна Македония, е всичко това да бъде правено по такъв начин, така
така тайно, да бъде направено по такъв начин, в който няма как накрая, по начина по който е направено, няма как накрая да не създаде условие на револт или на остра реакция. Затова аз очаквам македонските институции да вземат всичко съгласно законите в свои ръце, защото този начин на толериране на такъв тип на отношение към паметниците, тук говорим за паметник, само в... ще се опитам на вашите зрители да им дам възможност да направят компарация как македонската система и държава се отнасят към живите хора, които носят този дух, който е носил този паметник. Ако те не могат да се помирят с въпроса, че на територията на Република Северна Македония има паметници, които са български, как мислите, че се отнасят и дали ще се помирят с това, че има живи хора, какъвто съм и аз, които и днес носим българския дух? Предстои да видим отговора на този въпрос, но вие написахте миналата седмица пък едно друго писмо до Статистическия институт на Република Северна Македония, в който настояхте да имат възможност хората, които са преброени, след това да видят резултатите, как са регистрирани в преброяването. Имате ли отговор на това ваше писмо до Статистическата служба? И във вашето студио на няколко пъти сте говорили за сигнали на граждани от Република Северна Македония, които са подавани за това, че не са отразени правилно личните им данни и особено в посока на самоопределението и националност и майчин език. Същите точно и много повече сигнали ежедневно получаваме и ние в Гражданско-демократичния съюз и аз като негов председател. Тогава логичната реакция пак в желанието за търсене на едно модерно европейско решение е да сезирате институцията, която носи отговорност. За съжаление, тази институция не ни даде отговор. Какви бяха и всъщност кой е ключовия въпрос, който може би малко ще разсее мъглата и тук в България, но се надявам да чуят и някои посланници на другите европейски страни, ще разсее въпроса за честността на преброяването. Искам да знаете вие, вашите зрители, че в Република Северна Македония аз не знам как съм преброен и нямам право да изпратя официално искане до Държавния завод за статистика или Македонския национален статистически институт, в който той да ми отговори официално как ме е записал. Защото тази държавна институция криела моите лични данни от самия мене си. Аз не мога да разбера каква е логиката на това нещо. Ако на всичко това добавим и че резултатите от преброяването ще се случат някъде след 5, 6 или 7 месеца, защото в момента има местни избори в Македония и ако това преброяване е реално и честно, може би ще има и политически помествания, тези резултати ще бъдат обявени след 5-6 месеца. В мен, а и във всеки един здравомислещ човек, се създава скепсата, че въобще това преброяване ще бъде честно, демократично и съгласно законите и европейските практики. Затова аз не очаквам реакция и не очаквам отговор на това писмо, защото този въпрос и отговора на този въпрос, дали ще ми позволят на мен и на останалите македонски граждани да поискаме официални документи как сме заведени, как сме записани на пописа, е ключовия въпрос, който разсветли тази уйдурма, наречена преброяване 2021 в Република Северна Македония. Не само ние, не само българската общност. Трябва да знаете, че и турската общност има реакции. Турците казаха, че ако се по-малко от 7% не признават преброяването. Ромската общност има реакции. Част от албанските общности имат реакции по този въпрос. Така че преброяването в Македония не е просто статистическа операция, както си я представяте в София, защото в България е така. В Македония преброяването е свързано директно с възможността за упражняване на човешки права. Има ли градове, в които политическите партии се договарят какъв процент от етносите как да бъдат записани? Миналата събота доцент Спас Сташев каза, че има такива данни. За съжаление, фактите говорят точно това. Македония не е направила преброяване повече от 20 години. Нито едно преброяване от първия ден на съществуването на Република Северна Македония като независима държава до днес не е признато от всички политически субекти, играчи и етнически общности в Македония. Включително предходното преброяване, което трябваше да се случи в 2011 година, беше спряно по средата. Ако имаме тази практика, която се случва до тук, и ако гражданите нямаме право
да поискаме официален документ от самата институция, за да има транспарентност, за да има граждански контрол. Как тогава аз да вярвам на данните на този последен статистически въпрос. Институт? Ако не получите отговор от Македонската статистическа служба, а също и от институциите, до които адресирахте писмото си по отношение на подменения паметник, ще сезирате ли европейските органи? Защото все казваме, че остава, Европа не разбира този проблем. Не ни остава нищо друго, освен да вървиме в тази посока. След като не получаваме отговор от нашите институции, на които ние плащаме данъци, за да ги издържаме като такива, след като не можем да намерим диалог с моментално управляващите политически организации в Македония, пред нас няма друг ход, освен официално да сезираме и българските институции, но и европейските институции. Благодаря ви много. Петър Колев, председател на партията Граждански демократичен съюз в Република Северна Македония, в студиото на предаването Брюксел 1. Северозападният регион на България е най-бедният не само в страната, но и в целия Европейски съюз. През лятото община Видин поиска промени в подготвения за одобрение в Брюксел план за възстановяване и устойчивост, като едно от настояванията беше да се въведе приоритет за финансиране на региони, които имат 30% по-нисък брутен вътрешен продукт на глава от населението от средния за страната. Така реално най-бедните региони можеше да се възползват. Кметът на Видин е на гости в предаването Брюксел 1, доктор Цветан Ценков. Здравейте! Добре дошъл. Здравейте на вас и на вашите зрители. Много важен въпрос за плана за възстановяване и Северозапада, но преди това да ви попитам нещо друго, което изникна в петък като новина. СДС с неподкрепата си от вас, вие сте избран фактически с подкрепата на СДС за кмет на Видин, но участвате в инициативния комитет за издигането на президентската двойка Румен Радев и Лиана Йотова. По този повод СДС, партията, която ви подкрепи, снема доверието си. Как коментирате това и защо подкрепихте президентската двойка? Много жалко, че една демократична партия, каквато е СДС, снема доверието си от мен, защото аз съм един десномислещ човек и никога не съм бил член нито на СДС, нито на ГЕРБ, които ме подкрепят, за което аз благодаря на моите колеги в местния парламент. Жалко е заради това, че в условията на една демократична страна, каквато е нашата родина, всеки човек има право на свое мислене, на свое волеизливение и е много странно, че претендиращата партия за демократизъм снема доверието си от мен. Аз само ще кажа, че за 2 години, след като на местните избори победих кандидата на ГЕРБ, след това всички се обединихме по идеята Видин наистина да се превърне в един проспериращ край. И това е темата на днешния разговор. И превърнали се? Много жалко, че някои смятат и политиканстват, че не бива да бъде подкрепен един успешен български президент. Аз дълбоко в себе си съм убеден, че президента Румен Радев е един успешен човек. И тази битка не е за неговата личност, а е за държавността в нашата страна. Няма как аз и вашите зрители да сме щастливи, че България е най-бедната, най-корумпираната и най-демографски сринатата държава. Смятам, че е крайно време и това е кръстопътът, през който българите трябва да приемат тези избори като възможност наистина да се опитаме да променим страната. Българския парламент пише много просто нещо. Обединение. Обединение. И аз бих призовал българските политически партии. Дайте да не се делите на нови и стари, на такива, които примерно имат дългогодишни традиции или традиционни и такива, които са нетрадиционни, защото българския народ... Добре, решението ви не е конъюнктурно с една дума, така ли? Това ли казвате? Не, казвам, че е крайно време на тези избори ние да избереме достойния президент, защото това е политическо решение, което наистина има за цел да обедини българския народ. Второто е, българските партии, когато ги избира българския народ, нека да седнат на масата на разговорите и наистина да се обединят в името на България. Ставаме смешни. Три парламента. Добре, да оставим малко да време за Видин. Давайте да за оставим Видин. За Видин, защото това беше темата на разговора и аз всъщност за това ви поканих. Най-бедният регион, не само в страната, но и в целия Европейски съюз. През юли месец поискахте от правителството приоритетно да вкара в плана за възстановяване такъв един момент. Общините, районите, които имат 30% по-нисък брутен вътрешен продукт на глава от населението,
да бъдат, да им бъде дадена възможност приоритетно да се възползват от средствата по плана. Случи ли се това? Не. Разбира се, че не. Даже от 324 милиона отпуснати средства за Северозапада са урезани на 62, което е, бих казал, национално престъпление. Още нещо искам да ви кажа. Липсата повече от 30 години на регионална политика, аз го повтарям в последните няколко месеца, води до тези, до този дисбаланс. И в основата на всичко са три неща. Искам да ги чуете много правилно. Първо, не е възможно България да продължава с такова късогледна политика, т.е. ние да не заложиме на първо место на транспортната инфраструктура, която е от жизнено важно значение за развитие на цяла Северна България, не само на Северозапада. Аз говоря за коридор номер 4, това е коридор от Атина и от Истанбул през София, които отиват към Северна и Западна Европа. Този е стария римски път, който в момента, слава на Бога, най-накрая след толкова години стартирахме изграждането на магистралната отсечка. Но там имаме и ЖП коридор, който е 148 км, заложен още от нашите години, когато бехме в българския парламент. Има и проектна възможност. Така че битката на Северозапада започва от транспортните коридори, които са жизнено важни. Какво ще кажете вие като граждани на тази страна, когато най-важният коридор, това е Дунава, коридор номер 7, стои затапен повече от 20 години и там няма никакъв транспорт, освен товарен транспорт. Няма туризъм, няма пътнически транспорт и толкова ли не може държавата да помисли по тези толкова важни неща? Това можеше ли да стане през плана за възстановяване? Имаше ли възможност? Вижте, защото... ако има политическо желание, има достатъчно фондове... Пеканов, специално го попитах, той каза, че, че планът за възстановяване не прави пътища. Той не прави пътища, но не е национална политика. Ние сме апелирали първо всичките парламентарно представени групи в предишния парламент, плюс нашите народни представители от региона и сме акцентирали точка по точка върху всички неща. Видин, както и Русе, както и Плевен, както и всичките, да не ги изреждам, градове в Северна България, имат нужда от развитие и той задължително минава през една национално отговорна регионална политика, каквато в момента липсва. Не може България, пак ще повторя, да е морето, Пловдив и София. Това е невъзможно. Добре, кога очаквате всъщност всичко това да се случи и тези моменти, които вие ги описахте до институциите в София, свързани и с плана за възстановяване, колко от тях са залегнали в него и колко от тях са взети предвид? Вижте, аз когато го прочетох, написахме един подробен анализ с моя екип от общината и го пратихме наистина до всички възможни ведомства. Най-вероятно, чакам с нетърпение да минат поредните избори, за да отидеме, дай Боже, да имаме реално, редовно българско правителство, с което да мога да водим разговорите, защото, пак ще кажа, за да започнем да работим по темата икономическо възстановяване на Северозапада, ние трябва да имаме транспортен коридор, който да е... Аз едва пристигнах днес до вас. Тир след тир. Нима, пак ще кажа, три са нещата, които са важни за Северозапада. Едното е така наречената национална и регионална пътна инфраструктура. Тя не касае само шосейния транспорт. Тя касае и ЖП транспорта, тя касае и водния транспорт, тя касае и летището, което така имаме от над 30 години и не е експлоатирано. Имаме интерес държавата наистина да протегне ръка и да започне да работи по една мощна регионална политика. Понеже говорихте и за Македония, понеже говорихте преди участниците, преди мен и с вице-президента на страната, мога да ви кажа, че недоумявам как е възможно България при този демографски срив, особено в Северозапада, да не започне мощно да работи по темата зелена карта в България. Имаме достатъчно сънародници с такова самосъзнание в Крайнините, в Бесарабия, в Банат, въобще в целия регион на Балканите, които биха искали да станат български граждани. Имаме нужда от модерни лекари, имаме нужда от строителни работници, имаме нужда от хора, които да работят в туризма. Тоест, държавата трябва да започне мощно да работи с регионите. Намирате ли разбиране в служебното правителство? Аз съм намирал разбиране и затова не искам да се прави такъв дълбок ров в отношенията на местния кмет в мое лице. И
моите приятели и колеги от СДС и от ГЕРБ, защото аз пак ще кажа, ако се създават такива условия и предпоставки за конфронтизъм, това до нищо добро. Аз имам отлични отношения с предишното правителство, имам отлични отношения с сегашното и с предишното служебно правителство. И то е на единствено и само с цел наистина да започнем да работим мощно за промяната на нашия край. Какво друго трябва на община Видин? Това е последен въпрос, с него завършваме. Освен тези транспортни коридори, 4 и 7, за които казахте, това неща. Са европейски коридори. Вие сте всъщност региона в Европейския съюз с най-ниско заплащане, не само в България, а в целия Европейски съюз. Какво трябва, за да се покачи стандарта на живот в най-бедния европейски регион? Ние сме предприели всички мерки за второто много важно нещо, което касае не само Видинския регион, всички региони. Изграждането на модерни индустриални зони. Тоест, индустриализацията на България трябва да се върне. Това се прави с подкрепа на Агенцията по чуждестранни инвестиции и с лобиране един или друг инвеститор да предпочита той или ония край. И третото нещо, което го касае Видин... Но ето сега по плана за възстановяване има индустриални зони. Има индустриални зони и това... Предишният министър Кирил Петков каза, че ще се попитат първо бизнеса, хората от бизнеса, къде биха искали да има такива индустриални зони и това ще се съобрази с наличността на квалифицирана работна ръка, с инфраструктура и така нататък. Видин е обезлюден или наполовина обезлюден, инфраструктурата липсва. Ако този е принципа на създаването на индустриалните зони, как ще стане това във Видин? Ето, обяснявам ви. Първото нещо е изграждането на модерна пътна инфраструктура. Ние сме стартирали процесите, включително и тунелите под Петрохан. Второто нещо е изграждане на мощна, модерна индустриална зона, която да привлича инвеститори. И третото нещо, което е даденост на Видин, това е историята, това е културата. Ние сме старопрестолен град, така че аз се надявам Видин да влезе на картата на туризма на България. Тоест, ние се бориме за един туристически продукт, който да покаже всички тези дадености от 4 пластовата история на нашия прекрасен старопрестолен град. Благодаря, така че, доктор Ценков. Най-важното нещо е мощна регионална политика, която да касае не само Северо-Запада и Северо-Истока, и Юго-Запада, и Юго-Истока, и всеки край на България. Много ви благодаря, господин Ценков, че гостувахте в предаването Брюксел 1. Доктор Цветан Ценков, кметът на Видин. Така се разделяме. До следващата събота, точно в 17:30 часа. Довиждане до тогава.